Здравейте хора, днеска ще играем Roblox. Аз съм Георги, вие сте са български и играят в Roblox. Покажеш ли котка? О, много сладко. О, много сладко. Много ми сладко. Много ми сладко. О, много ми сладко. Много ми сладко. Да, казал, че това е нещо парти дедемек. Браво, успех. Браво. Браво! Браво. Браво. Стоп, е така. Браво. Ти си успех. Други път пак ще бъде. Давай, чинал си кирливче, моето момиче, ай. Trick or treat. Браво. Trick or treat. Trick or treat. Браво. Trick or treat. Хелуин, честито. Trick or treat. Trickle 3. Давай, танц. Хелуин. Давай. Trick or treat. Давай. Ай, давай. Давай. Браво. Trick or treat. Браво. Успех. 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 А тъй. Голям ергенджия. Браво. Вау. Yes. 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 А тъй. Тъй. А тъй. Хоп. Миш. Фон стана. Стоп. Готов. Ай, чекай. Стоп. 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 Достатъчно. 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 Благодаря. Чао. Много ми пожелай. Чао, много ми пожелай. Много си успех. Много ми успех. Чао. То хора, ви как сте прави клипчета, гледай. Снимам ги камера и ти прави парти за клипчета, тъй и става. Тъй не знаеш толкова с клипчета. Сега той прави клипчета с фотографиците. Направо фъчна фотографиците тъй. Фотографи. Брат, но. Давай. Никой не прави парти за сега. Маглитен, къде се намирал? Маглитен, ти е за камерата. Здрасти! Кой е тази жена, но е? Правил съм клипчета. Ще се приготвим за Хелуин. Ще правим костюм за Хелуин. Ай! Ето, готово. Клипа ето го сега. Чистито. Виж колко тази много фан на клипчета, бе, брат. Брат, много е хубава тая клипчета, бе, с едно, с TikTok ще прави. Сега, много базикам са, бе. Махай вече камера. Така, свърша ги клипчета. Има ли нещо? Този има български, да имаш много клипчета за парти. Фотография. Откъде? Той, махаме парти. Той, Хелуин парти. Не, да, парти. Трябва да се стикви ти. Първо тиквата.
Тиквини сатанански. Тъй. И сатанански. Това е самурайски. Тъй. Вишкиня. Ти. Сто, какво ми кажа? Тъй. Ето. Стъм. Пускам клипчета. Ще правим фотографик. Ще правиш ли фотографик? Ще прави или фотографик. Фотографии. Ще правиш ли фотографии? График парти. Ще правиш ли за фотографик парти? График парти. Не знаеш толкова сигурност за фотографик. Яни, я за мен закачайте. Яни, стига. Ани, ти ли си толкова? Аз съм Георги, толкова си името с Roblox. Постоянно няма да се ви пускат тези камери, по-спокой са. Анджелина. Това Анджелина ли сега? Това Анджелина, той пък става по дяволите. Анджелински. Георги. Той го знае. Сега, браво. Ще правиш ли фотографиксите, ха? Браво, Анди. Анди, ти ли си? Вау. Здрасти. Айде после. Айскрин 20 home. Тебе не знам какво става. Къде ще пускам фотографиците за Хелуин на българско. Най-вълнувам се. Шегувам се хора. Давай ти. Пускаш ли? Така зандане. Край. Тук само че край са сега. Чай махам тези фотографии стила. Чакам за сега. Така. Здравейте! Аз пак. За Хелуин, кой ще е фотографиците на парти? Кой ще играе Brookhaven нещо в Roblox с фотографиците? Обаче тъй да си играеш нещо, а пък няма значение къде да играеш. Чак за 15-12 минути спирам играта. Тъй, направо не знам какво става, да се почакам български. Ето, само на английски, на български говорят, на езиците. Тъй казвам, че просто се вълнувате. Това го парти, това тактовете на парти. Да, в реално. Махам. Ама да, сега. Здравей. Trick or treat. Trick or treat. Давай. Давай. Trick or treat. Браво. Типа. Браво. Давай. Trick or treat. Браво. Давай. Trick or treat. Браво. Успех си. Trick or Много treat. си успех. Trick or treat. Успех. Браво, много си успех. Браво, Никито. Trick or treat. Браво, Trick or treat. Браво, Никито. Браво, Никито. Trick or treat. Браво. Тъй. Много си. Trick or Браво. trick Много or танцуваш. treat. Trick or
Trick or treat. Trick or treat. Много се танцуват. Много се танцуват. Браво. Йоу, давай. Браво. Достатъчно. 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 Никито. Браво, Никито. Браво, Никито. Много си успех. Много си успех. Много си успех. Браво, Никито. Много си успех. Моля. Моля. Чао. Чао. Ей, хора, виж какво става? Никито толкова танца за Хелуин, наистина много ли успех се доволни. Това вие сте доволен. На играта много е доволни сте игра в Хелуин, Brookhaven на Roblox, защото много сте доволни. Затова харесвам ни. Харесваш ни хубава клипчета, прави ги видео, прави камери. Камера пускаш. Тя колко? Добре. И това играта приключи за парти за български Brookhaven. И абонирай се на канала, пишете коментарите, натиснете камбаната и не забравяйте да се абонирате. Чао и пожелайте да се има честит Хелуин 2024 година. Айде!